Казах ти, какво трябва да правя с камерата? Стига долу вече, стига си музика. Що? Няма да слушат на записа една жена. Е, ти виж каква музика имаме за фон. Айде, бабеска. Не по двама, не по двама, по един влизайте. Ей, Илея, иска я с тяло. Браво! Ари, Мария! Радко, ти! Ади, циганче. Да, взети. Латори там са. Няма да се напуща, нямам никакво наблюдение. Там са. Или са оставили само масите? Айде, това оти. Оти на абсолютно. Не, топка е почва с така. Не, топката. Това е зона на Цецо Омкача. Чакам, чакам. Цецо, излезе рити. Ах, да не рита, че ще кунчу. Ой, бе, май го скачал. Защо тук, това е вътре. Добре, ари по местата! Прибирай! Они го боли картиза. Карай в мрежата там, карай в мрежата! Ама няма не гол стрела, бе, няма да че ще едно време имаше една топка, сега изгърчи топка. Много време си било за едно време. Просто кажи на тия момчета, като си на топка такава и тръгва. Да им казах как ме кара да бягам горе да го падат. Калеври. Ти ли беше бе? Ама... Видял ли си книгата? Единствено, нашият отбор са на първия в окръга. Ей, там в книгата го пише. Аз знам, че нямаш. Ей, сега ще покажа. 100 години карно. Бряг свободни, Дуспия вкара. За 14 години има 144 гола. Той ли бягаше само пънки? Какво да бягам, като има някой други да... Ключ! Ама, като я вкарам, вземат всички ти премии, нали? Ей, бой вятърът! Как я взе? Айде, пиле, давай. Ари, леко излети, колене! Да, песен ми харесва. Няма. Ама не ти бързай да я даваш, бе! Снощев Джуни си я вкарал си ракия, ще вкара. И за вкарай тук. Ми сме по на 50 години вече и нива. Кой искаш? Даже много ти е добър даже. Той на 40. Съдята! Топката и тук е сега, моля ти се! Аз съм топката, моля ти се, аз съм за един тъчен. Стига сега. Свирете как трябва, аз съм за един тъчен. Чисто!
Вардаца. Даже се залавих. Дай на крак те дай, точно така. Браво. Махай! Махай! Това знаеш кой е поправил? Оранжев картон. Дайте му, какво мрънкаш? Дайте му жълт. Какво да му даде? Защото ако ще Да, пистолка. по принцип е така. Айде. Така съм видял. Екала! Идите там! Мария, покажи се! Оттатък останаха Марини и Радо останаха двамата там. Айде, сега там не знам тази скрипка. Какво да даде, бе? Не се разправяй! Каквото и да Какво да ти даде? Сам! Сигурно, на сигурно! Не можеш да еш там. Харесва ли си? Не, нали? На кантар само. Чакай, че напрегнат. Да не я фащай, бе, тук маник. Не, крака не. Крака не преди. Алекс, привери! Ай, тръгвай. Алекс, Алекс, Тръгвай. Взимаш я! Сам! Дай, тръгвай. Махай! За втори път. Не бе, това твърди, че те Защо ми викаш, че и да човек там? Тук е, да, Ой, Петко е вътре, да. Кой е вънка? Я съм навикан. То съди, че мога. Това е последно. Това е така. Това е другата, даже и трета лодка. Махалите? Целият горен край на Карло Жидо. Какво не? Аз не знаех, да не видях да почивам.
Махай! Тройката по-близо към Митю! Тройката! Така! Те са бързи и сега ще ги изпреварят. Абе, Шаби, топката излиза, бе! Една избита топка и ще ги изпреварят. Трябва плътно стой на Марин! Стане избита топка, Марин! Не твърди, че напреди. Само да го прави. Може да се изкарате. Ари, видя го пас! Добре, иначе. Няма, аз ще кажа. Колко и Малин бяха напред. Стане, ти там в центъра, бе. Всеки може да е тази топка, бе. Виж там в центъра няма никой. И чакай. Къде? Мовет? Чакай, не стига. Алекс да паде, Алекс върай! Мари! За друга превенция. Пак отвън като и топка. Колега. Пак е отвън като топка. Клекнят да не гледат. Някъде зад върта. Не слизна надолу, да знаеш. Удари се в стълба. Пак ще спреш токата да не. Ще спре музиката и стане проблем. Ръка няма ли, бе? Ай, стана двама удари! Радославе ти! Един да среща, един! Браво! Браво е! Цената е как някой директ. Един бе! Един не взема, бе! Абе, стига си викал като качен, бе. Грушта фани вада. Да, бе. Да. Ай, тук се вери. Това трябва да е... Как да е? Как не е? За sada. Какво трябва да е? Трябва да е. Аз знам, за това ти казвам. Не,
А, да. Объркай ги. Играй, Много си място да бъде. Пиши. Коко! Маринчо е сам! Само я търси по земя! Такъв малък ъгъл не може да прави. Него се държи за рамото. Вратар ще Давай то още отде. Стари травми. Тя като от 10. Пак си стара, минала и давно. Няма ли? Дадя. намери ли я бе? Някой ти има. Даже играт с нея вече. Да. Да, бе, тук горе на стъгна. Така! Отидете един на Илиян на местото там! Леко! Тук на стъгна. Пото си Тилян. Тя е вкарана, бе, момче, тя е вкарана. Той съм правил. Влезе ли, бе? Не бе. Той съм укрепил. Хайде! Вратар! Те си вкарате гол. Вратар, бе! Вратар! Ти виждате? Чакаше зад него, не дей вика вратар. Ай, влизайте вътре, високите! Марина, прибери Марина! Радко, стой там. Радко, стой да изпита топка. Айде, тази влез, айде! Кабиго. Пас! Марга, дай по-леко, бе! Всичко хубаво направи, паса ти е ужасно. Ей, погледни, погледни! Търсете, тръгнете, погледни! Стани бля. Той е съдята да е нещо скача. Не бързай, не бързай! Дай стеглът! Колегите ти искам да изкарате. Ще остана някакъв застояла. Чакай, аз да видя горе какво стане. Няма да се завърна. Втори път, ами ще ти. Какво правиш там, бе? Ами път ти гледах мача, да. Ей, нищо 360. Нищо 360. Тегли напред, тегли! Всеки иде да тук е да фани. Примо, Блага, примо! Май тапли. Айде, Коко, айде, Коко! Хайде, той мислив не може! Так, зад има! Виж, това задържане. Какво искаш, бе, Коко? На кой го дай? Има, Коко, първо на тебе, Коко. На тебе, бе, Коко? Така. Какво прави ти, бе? На кой е? А те трима там и не знаят кой да играе. Да, да, да. Още, още, още! Виж, Коко.
Пак пайто. Пайто пак. Не, тесно. Играй в дом, не играй в меня. Не прайши бомбил. Някой път се трябва да се направи толкова. Защото нямаш 10 човека трябва да стане. Ама ти знаеш, преди децата никога не съм пребили с мама. Ама ние бяхме много приятели. 28 деца ми. 28, то сега няма и Защото такива самородни таланти като нас да сме на зимата. А то просто е знаква, бе. Притичи като такова. Ето, че беше макареш като син. Така ми. Той малкият цял така прави. А макият още има да иде много сол. Няма и да я изде. Човек, приятел, давай това. Малко давай. Да. Той ли беше? Не помня. Чисто. Играй, чисто, играй! Така, така. Баш да ходили да това нещо. Да, чакай. Това не е малко. Дай му я! А, така! Ай, обръщай! Центъра! Ай, Петко! Кой е взимал цвета? Трябва да ми... Само да свърши мача. Не така! Не, това е слаб. Не така! Ах, пребих от голямото на човека. На тройка. Ама е всяка игра. Браво, Мари, браво, искаш да я завъртиш, ама... Това ти още качи. Да ме изгониш ли? Не да обоня, че си малко дължи. Пак ли дънгането просто си казва? Не. Бичик да. Фалчик, това се майка.
дай му подара веднага. А, така, давай! Айде, дай го, браво Иво, браво! Браво, Елче! Това трябва. Айде, дръжте ги на центъра, тука стойте! Риска не самотай! Така! Браво! Дай ме скоро. Ясно. Те му ще да гъркат на зала. Тегли! Силно напред, силно напред! Браво! Алекс, Алекс! От него. Какво правят отдолу? Чисто! Чисто, Алекс! Подай му ръка! Трябва да ти е фала, не това е копия, не? Защото сте в това към корнера.